Последни 30 секунди. Хайде всички заедно, нека да аплодираме първите участници в 12-то издание на EGT Morning Run. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Това е началото на 5 км, 12-то издание EGT Morning Run. Първа дистанция. Състезателите на 10 км също вече са под трасето. Стана ни още един старт в 9:10.
EGT Morning Run, 15 секунди ни остават. До началото на 20 км отборяваме заедно 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ето че ще имаме вече шампионка на 10 км. Финал и за него, бронзовата позиция за Захари Димитров. Захари Димитров. Браво, Захари! Втората позиция за Теодор Димитров. Много Димитрови, бе! Шампион на 20 км при мъжете в EGT Morning Run Николай Ефремов. Тук и най-добрите на 20 км в днешния ден. Силни аплодисменти за тях. Прекрасно, сега ще продължим с отборното класиране, съставено по най-добрия среден пейс на отбора. На трето място се класира Вива Конти. Средно темпо 4,28 км. Втората позиция е за Уимпет. 4,26. Браво! Шампиони в отборната надпревара с среден пейс от 4,08 на километър. Отбора на Трендафил Канемска.
черпи спонски. Да, бе, добре. Ще черпа много ясно. Ще ти изрежда от всички сили. Силни аплодисменти на най-добрите отбори днес в 12-то издание на EGT Morning Run. Супер!